Добър ден, аз съм Димитър от Шампиона на силата и днес ви приветстваме към нашето трето състезание. Шампионско предизвикателство 3 – оцеляването. Този път трето състезание ще бъде по-сходно с първото ни състезание, в което имаме комплекс, който е по-свързан с издържливост, отколкото състезание по силов трибой, така че ще бъде интересно, но този път нещата ще бъдат малко по-различни. Състезанието ще представлява за мъжете една единствена серия от възможно най-много повторения на мъртва тяга с трап бар на високите дръжки. Това ще бъде първият компонент от състезанието за мъжете. Една серия възможно най-много повторения, в която се стараем с тежест, която е собственото ни тегло. Всеки ще бъде мерен на кантара и ще му слага приблизително собственото тегло, да бъде използвана за упражнението в една серия, възможно най-много повторения. Когато приключим тази серия и имаме право да стоим долу за пауза не повече от 1-2 секунди, ще има отброяване от съдията за допустимите 3 секунди пауза между повторенията, няма право да пускаме лоста с ръце. Щом свършим всички повторения, които можем да направим, тогава ни започва веднага таймера. Таймера е за втория компонент от състезанието. За мъжете това ще бъде шейната с 20 кг върху нея, допълнителна тежест, и въжето, което ние ще трябва да издърпаме от единия край на залата до другия край на залата. След като шейната стигне до началото на залата, ние ще трябва да върнем шейната за ниски дръжки обратно до началото на залата и по този начин това ще бъде една дължина. Трябва да направим 5 дължини за време. Тоест, първият компонент представлява мъртва тяга, за която нямаме лимит от време, просто да направим възможно едно повторение със собственото ни тегло, това беше за мъжете. След което веднага се пуска таймера и ние трябва възможно бързо да извършим 5 дължини от шейната дърпане с въже и връщане обратно с 20 кг. След което приключва нашето участие и сумарните точки от повторенията на тягата и от времето на шейната, времето за 5 дължини, оформя нашия крайен резултат. За жените, първото упражнение ще бъде отново трап бар мъртва тяга с високи дръжки, само че с фиксиране 45 кг, независимо от теглото на участничката. След като свърши възможно едно повторение за една серия, тя ще вземе отново другата шейна, която ще бъде приготвена, таймерът ще бъде пуснат и тя ще трябва да направи 5 дължини без никаква тежест, като жените е позволено да дърпат с две ръце, докато мъжете трябва да дърпат само с една ръка. След като направи 5 дължини, тя приключва и отново. Повторенията на тягата плюс времето за 5 дължини на шейната представляват един крайен резултат. За кого е това състезание? Това състезание е за всеки нормален човек. Всеки човек, който може да вдига, всеки човек, който тренира, може да участва, защото мъртва тяга с трап бар лост е изключително просто за учене дори на място, дори да не знам как се прави мъртва тяга, понеже представлява да влезем в едно дълго нещо, да го хванем, да застанем просто в хубава полза, изпъчени с арка на кръста и да будаме. Има повече тънкости от това, разбира се, но в най-простия си вариант може просто да хванем, се изпъчим, да бутаме и да слизаме надолу, и да бутаме обратно, да слизаме надолу и да бутаме полза с краката, така че да вдигаме тежестта. И това представлява в най-прост вариант, така че можем бързо и лесно да демонстрираме и научим човек на място, за разлика от нормален лост, който би отнел доста повече време и е доста по-трудоемък и предизвикателен да се направи правилно. Така че в случай е доста по-безопасно да провеждаме състезание с трап бар лост, а шейната няма почти никаква сложност или нужда от специално учене, защото тя буквално може да се извършва от първия път правилно натоварващо. Така че състезанието ще бъде подходящо за всеки един човек. Няма да отнема много време на участник, но предвиждаме да бъде доста интересно и оборвано. Ще има много емоции, много щупени мечти, много повърнати кофи, поне така се надяваме. Наградите на състезанието ще бъдат на първо място протеин комплекс от Pure Nutrition и безплатен месец за победителя. Това важи за първо място за жени и за първо място за мъже. На второ място имаме BCA аминокиселини от Pure Nutrition и на трето място имаме рибено масло. Това са наградите за първо, второ и трето място от мъже и от жени. Кога ще бъде състезанието? Състезанието ще се проведе на 14 август, неделя, от 2 часа начално време. Нямате твърде много време да дойдете, моля не идете в 7 часа вечерта. Между 2 до 4 трябва всички участници да се явили. Ще бъдем тук доколкото необходимо, но все пак
е хубаво да се съберем, за да може да участваме заедно и да имаме най-голямата тръпка и изживяване на състезанието. Като това състезание е за всеки един човек, който реши да вдига и тренира, не е само за професионални спортисти и сериозно трениращи, така че заповядайте. Упражненията са достатъчно просто, така че да ви научим и на място за начина, по който трябва да се извършват. От вас иска само достатъчно дух и физическа активност, така че участвате да бъдете заедно с силата на този ден. Благодаря ви!